Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за нашата вечерна лекция за сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева, педиатър съм и имам удоволствието днес да говоря по тема, за която вие проявявате голям интерес. Получили сме множество въпроси и се надявам до края на нашата лекция да мога да отговоря на една част от тях. А именно, за какво ще говорим днес? Ще говорим за безопасността при децата до 3 годишна възраст. На какво ще се спрем по време на нашата лекция днес? На първо място ще обърна внимание на някои принципни съвети, които отправя Световната медицинска общност при отглеждането на децата на възраст до 3 години. След това ще се спра на някои допълнителни конкретни мерки за обезопасяване на вашия дом по време на пребиваването на детето ви в него. И така, кога започват мерките, които трябва да вземем, за да може детето ни да расте в една безопасна среда и тази среда да бъде възможно най-сигурна за него? Тези мерки започват още по време на бременността. И кои са те? На първо място е неупотребата на алкохол. Не е известно какво е безопасното количество алкохол, което може да се пие по време на бременността. Също така няма и безопасен период, през който да може да се консумира алкохол в различни количества. Точно поради тази причина Американският център за превенция на заболяванията отправя една препоръка към бременните жени да не консумират алкохол. Заедно с това, жените, които планират да забременеят, също е добре да не пият алкохол. Както и ако те не използват никакви противозачатъчни средства, тъй като около половината от бременностите са непредвидени, те не са планувани. Така че никога не може да се каже кога точно се започва бременността, тъй като в първите няколко седмици самата жена не знае дали е бременна или не. Защо алкохолът е опасен? Когато сте бременна и пиете алкохолни напитки, това навреди на вашето неродено бебе. Вреди, защото алкохолът попада в кръвта и посредством пъпната връв то достига до бебето. Понякога при бебето се развива така наречените фетални нарушения от алкохолния спектър. Какво представляват те? Те представляват нарушения в развитието на детето, които са във връзка с употребата на алкохол. Могат да бъдат, да се изразяват в известни лицево-челюстни аномалии, могат да се изразяват в малък размер на главата, лоша координация на детето, ниско телесно тегло при раждането, хиперактивно поведение нататък във времето, трудности при съсредоточване на вниманието, слаба памет, когнитивни нарушения, закъсняване на проговарянето, умствени увреждания. Заедно с това може да има нарушение в развитието на определени органи и системи, каквито са сърцето, бъбреците или костите. Ако пиете алкохол по време на бременността, никога не е твърде късно да спрете. Подобни са и нарушенията, които могат да настъпят в развитието на детето ви тогава, когато пушите, имате тютюнопушене. Какво друго трябва да се направи по време на бременността, така че да осигурите едно безопасно начало на живота на вашето дете? Трябва да приемате фолиева киселина. Фолиевата киселина е витамин B9 и недостатъчното й съдържание в храната на бременната жена може да доведе до така наречената спина бифида или гръбначни дефекти на детето, както и аненцефалия или мозъчни дефекти при бебетата. Всички жени, които биха могли да забременеят и трябва да вземат витамин с фолиева киселина всеки ден. Препоръчителната доза за витамин B9 е около 400 микрограма. Добре е витамин B9 да се взема както преди началото на бременността, така и през първите 3-4 месеца от нея. Какво друго е важно за безопасното развитие на детето ви през първите 3 години? Ще обърна внимание на така наречената кампания «Безопасност при сън». Тя е инициирана от Американската академия по педиатрия и е във връзка с предотвратяване на синдрома на внезапната детска смърт. Още през 1992 година Американската академия по педиатрия е обърнала внимание, че има твърде висок риск за внезапна смърт при кърмачетата.
това е смърт при деца на възраст под една година, за която не може да се уточни какви са причините. След като е отправила своите препоръки през 90-те години на миналия век, Американската академия по педиатрия, са продължили проучванията в тази област и така тези препоръки са били осъвременени малко по-късно през 94-та, през 2005-та година и вече през 2011-та година има последните препоръки в тази област. Като в случая се цели предотвратяване не само на внезапна смърт при кърмачета без изяснена причина, но и такава, при която причината е известна. Като подобна причина може да бъде инфекция, задушаване на детето, аспириране и други. И ето какви са препоръките, които се отправят на базата на множество медицински проучвания в цял свят. На първо място това е препоръката детето да заспива по гръб. За да се намали риска от внезапна смърт при кърмащата, децата трябва да бъдат поставени за сън в легнало положение изцяло на гръб. Като тази препоръка се отнася за децата до една годишна възраст. Счита се, че страничното положение при слагане на детето за сън не е съвсем безопасно и не се препоръчва, ако няма никакви медицински показания за това. Заедно с това, проучванията в света са показали, че легналото положение по гръб не води до увеличаване на риска от задавяне и аспирация при бебетата, дори и при тези с гастроезофагиален рефлукс, т.е. при децата, при които има изразено повръщане. Те също трябва да бъдат поставени за сън в легнало положение по гръб. Има малко, редки изключения при бебетата, за които се отчита, че рискът от смърт от осложнения на гастроезофагиалния рефлукс е по-голям от риска за внезапна смърт при кърмачетата. Не е и още съвсем ясно доколко подходящо е повдигането на главата в кошарата на бебето при тези ситуации, тъй като бебетата, които са в легнало положение, могат да се изместят от първонатриалната позиция, при която главичката е издигната на повече от 30 градуса. Това може да доведе до плъзгане, до подножието на кошарата в позиция, която може да наруши дишането. Ето защо тогава, когато във връзка с гастроезофагиалния рефлукс е препоръчана поза, при която горната част на тялото, включително главичката, е повдигната по-нависоко, е добре родителите да наблюдават детето и да се има предвид, че то може да се плъзне надолу и да се наруши дишането. Друг съвет, който се отправя по време на тази кампания за безопасен сън, е използването на твърда повърхност при сън. Твърдия матрак, който е покрит с чаршав, се препоръчва като повърхност при сън за намаляване на риска от внезапната смърт и задушаване. Кошарка, която е с липсваща твърда основа, не трябва да се използва. И вие не трябва да се опитвате да сглобите или да поправите вече счупена кошара, която е с скъсани или счупени части, дори липсващи части, включително и тези, които са фиксирани. Счита се, че риска да бъде нарушена целостта на съответната кошара е по-голям, когато има поправка на тази кошара и шанса детето да се задуши е доста по-голям. Друго нещо, което е важно във връзка с тази препоръка за лягане върху твърда повърхност е да се ползват матраци, предназначени за конкретната кошара. Т.е. размерът на матраците трябва да бъде определен за този модел. Възглавници, възглавнички и други меки подложки не трябва да се използват като заместители на дюшеците или в допълнение към матрак. Меките материали или различни обекти, като възглавници, юргани, завивки, овчи кожи и други, дори ако са обхванати от чаршав, не трябва да бъдат поставени под спящото бебе. В това число, до една годишна възраст, не е препоръчително ползването на възглавничка под главата на детето. Ако се използват водонепропускливи постелки, покриващи матрака, те трябва да бъдат плътно монтирани и да бъдат много тънки. Друг съвет, който се отправя във връзка с твърдата подложка при сън, е, че бебетата не трябва да се поставят за сън в леглото на родителите поради опасност от заклещване и задушаване. Бебето трябва да спи на място далече от рискове, като например висящи кабели,
електрически проводници, прозоречни покрития, кабели, тъй като те могат да повишат риска от удушаване. Устройство за транспорт, като седалки за кола, колички, люлки, детски слингове и кърмачески шезлонги, не се препоръчват за рутинния сън, както в болници, така и в дома при децата, които са на възраст до 4 месеца. Тази възрастова група е особено изложена на риск, тъй като децата биха могли да поемат позиция, която може да създаде опасност от задушаване и нарушаване на дихателните пътища. Когато детски слингове и кърпи за носене се използват за извършване на това, е важно да се гарантира, че главата на бебето е до и над плъта, лицето се вижда, носът и устата са далече от притискане. След кърмене, новороденото трябва да се премести в слинга, така че главата е нагоре, свободна е от плъта, не е срещу тялото на възрастния или срещу плъта на слинга. Ако бебето заспива в седнало устройство, то трябва да се отстрани и да се премести в кошарата или на друга подходяща, равна и твърда повърхност, веднага, щом е практически възможно. Седалките за кола и подобни устройства не са стабилни върху кошара или матрак, особено когато са повдигнати на повърхност на височина. Друг съвет, който се отправя по време на тази кампания за безопасен сън, е препоръката да се споделя стаята от детето, без да се споделя леглото на възрастния. Има доказателства, че този подход намалява риска за смърт при кърмачетата до 50%. В допълнение, при този режим е най-вероятно да се предотврати задушаване, удушаване, заклещване, които могат да възникнат, когато бебето спи при възрастен на леглото. Кошарата на бебето трябва да бъде поставена в родителската спалня, в близост до леглото на родителите. В идеалния случай е добре кошарата да се отваря от към леглото на родителите, да бъде долепена до леглото, за да може да се улеснява вземането на детето за кърмене или за хранене през нощта и неговото връщане в кошарата, след като храненето приключи. Тогава, когато може да се нахрани детето в леглото на родителите, когато може да се успокои то, когато е неспокойно. При подобно поставяне на кошарата може много лесно да се върне обратно в легълцето. Какво още е възможно да се направи? Хубаво е наистина детето да спи отделно от родителите в кошара, която е в стаята, защото има и допълнителни рискове, при които шансът за увреждане на състоянието на детето са по-големи тогава, когато детето е в леглото на родителите. Така, например, ако детето споделя леглото, ако то е по-малко от 3 месеца и живее в стая, в която един от двамата родители е пушач, дори и ако той не пуши в леглото, риска за внезапна смърт при кърмачето е висок. Ако майката пуши по време на бременността, ако има споделяне в леглото с някой, който е на медикаменти, като например някои антидепресанти, обезболяващи лекарства или консумира вещества като алкохол, наркотици, които биха могли да влошат неговата бдителност или способност да се събуди, рискът също за увреждане на състоянието на детето и за внезапна смърт при кърмачето също е по-висок. Какви са още другите състояния, при които риска е голям? Споделянето с всеки, който не е родител, споделянето на леглото с всеки, който не е родител, включително други деца, споделянето на леглото с няколко човека, споделянето на леглото върху мека повърхност, като например водно легло, стар матрак, диван, фотиайл, както и тогава, когато в леглото има възглавници, тежки одеяла, юргани и завивки. Още един съвет, който се отправя във връзка с предотвратяването на синдрома на внезапната смърт при кърмачето, е този да се държат меки предмети и отпуснато спално бельо далече от кошарата на детето, като тези подобни меки спални, отпуснати спални принадлежности могат също да повишат риска за внезапна смърт. Добре е по време на бременността да се избягва тютюнопушенето, както и алкохола, както споменахме в началото на нашата презентация.
Какво друго може да предпази от внезапна смърт е кърмачето? Кърменето. Кърменето се препоръчва като профилактичен фактор за предпазване от внезапна смърт при кърмачето. Кърменето е свързано с намаляване на този риск и ако е възможно, е добре да кърмите изключително или да предлагате изцедена кърма. Т.е. да избягвате предлагането на адаптирано мляко, т.е. мляко за кърмачета и други млечни добавки, поне през първите 1 до 3 месеца след раждането на детето. Добре е да помислите за прилагането на биберон за лагалка по време на дрямка и лягане. Въпреки, че механизмите все още не са съвсем ясни, множество медицински проучвания показват, че прилагането на биберон за лагалка има защитен ефект за предотвратяване на синдрома на внезапната смърт при кърмачета. Като този защитен ефект продължава през периода на сън, дори ако биберона падне от устата на бебето. Не е необходимо да се опитвате отново да слагате биберон в устата на бебето, ако то вече спи. Имайте предвид обаче, че през първите 4 до 6 седмици от раждането на детето, когато се борим най-много за подкрепа за кърмене, прилагането на биберон за лагалка не е много удачно, тъй като е възможно бебето да обърка гърдата и биберона. Така че тази препоръка за прилагане на биберон за лагалка се отнася за периода след стабилизирането на лактацията, т.е. след първите 4 до 6 седмици. Какво е друго е добре да се избягва в леглото на детето? Предмети като пълнени играчки с меки материи, с памук, които могат да представляват опасност от задушаване и задавяне. Трябва да се избягва и прегряването. Въпреки, че изследванията показват повишен риск от синдрома на внезапната смърт при прегряване, трудно е понякога да се дефинира какво означава прегряване. За прегряване на детето можем да говорим тогава, когато виждаме, че детето започва да се поти по-обилно, тогава, когато пипнем гръбчето му, то е твърде топличко, когато е неспокойно по време на сън и по време на бодърстване. В този план на мисли бих искала да обърна внимание, че е добре детето да бъде облечено с не повече от една дрешка повече, отколкото сте облечени вие самата. Много често в кабинета ми идват дечица със своите родители, които по време на прегледа започват да се събличат с 3-4 слоя дрехи, при положение, че температурата на въздуха навън е 25-30 градуса. Моля, имайте предвид, че не е необходимо наистина да слагате повече от един слой дрехи в повече, отколкото тези дрехи, които вие самите носите. И така, това бяха основните моменти във връзка с кампанията «Безопасен сън». Има и други важни моменти, свързани с сигурността на детето. Един от тези важни елементи е това да бъде покрито тялото на детето, особено когато е изложено за слънце, с различни слънцезащитни кремове. Покриването на тялото означава намазване на тази част от тялото, която е изложена на слънцето, с слънцезащитни кремове. Като обикновено при децата до една годишна възраст използваме 50-ти фактор на защита на кожата. Защо е толкова важно защитата на кожата от слънцето? Когато предпазваме децата от прекомерно излагане на слънце, е хубаво да не забравяме, че слагането на шапка, защитни слънцезащитни продукти, търсене на сянка и прикритие също помагат, във връзка с това, че няколко сериозни слънчеви изгаряния могат да увеличат риска на детето за детето от рак на кожата по-късно в живота. Казваме, че кожата на детето има така наречената памет. Тоест, ако има изгаряния рано в детската възраст, нататък във времето, можем да очакваме, че риска за рак на кожата е по-голям. Заедно с това, тогава когато се покрива пък кожата с повече дрехи, особено през есенно-зимния период, шанса да има охапване от различни насекоми е по-малък. Друго нещо, което трябва да се покрие, освен кожата на детето, е да се покрият електрическите контакти, като покриването им предотвратява електрически удар или шок, особено ако детето е много любопитно и провира пръщенце в дупките на контакт.
Предпазването може да стане с различни тапи или капачки за контакти с пружинка, като според възрастта и интелигентността на детето може да се използва едно или друго средство. Друг важен момент във връзка с безопасното детство до 3 годишна възраст при детето е стоматологичното здраве, т.е. предпазването на зъбките от зъбен кариес. Зъбният кариес е едно от най-честите хронични инфекциозни заболявания сред децата и този предотвратим здравословен проблем започва много рано. Около 17% от децата на възраст между 2 и 4 години имат вече кариес. По-нататък във времето този процент се увеличава, като до 8 годишна възраст приблизително половината от децата вече имат кариес. Нататък във времето все повече и повече деца имат подобни проблеми. Какво може да се направи, за да се предпазят децата от ранен кариес? На първо място това е здравословната хигиена на устната кухина. Бих искала да обърна внимание, че е важно миенето на зъбките още при излизането на първите резци, като обикновено това настъпва между 6 и 8 месечна възраст при децата. Добре е още при излизането на първите резци те да бъдат да започне тяхното миене с марличка с вода или с разредена кислородна вода, като обикновено движението е от корен на зъбчето към периферията. По-нататък във времето могат да се използват различни флуорирани пасти, като се ползват вече и четки, които са тип напръсници. И заедно с това бих искала да обърна внимание на момент, който не се коментира много напоследък, а то е за флуорната профилактика. Има райони в нашата страна, където съдържанието на флуор в питейната вода е по-високо. Има и други райони, в които съдържанието на флуор в питейната вода е доста ниско. Добре е вие да се интересувате в района, в който живеете, какво е състоянието на питейната вода. Обикновено децата, а и ние големите възрастните, набаваме флуор от водата, която пием. И ако съдържанието на флуор е твърде ниско, е добре да се дава съответно хранителна добавка с флуор, за да може да се осигури едно здраве на зъбките на детето. Заедно с това прилагането на флуорирани пасти за зъби също е важно. Въобще по отношение на здравето на зъбките е добре да се интересувате и да говорите за това с вашия стоматолог още при изникването на първите зъбки. Другия важен момент във връзка с безопасността на детето е миенето на ръцете или хигиената. Най-важното е вие и вашите деца да редовно да миете ръчичките, така че това е особено важно след кашляне и кихане, преди да се готви или да се яде храна, след използването на тоалетна, като е добре този навик за измиване на ръчичките да се затвърди при децата най-късно до една годишна възраст. Чрез измиване на ръцете се отмиват микробите, които са били получени от други хора, от замърсени повърхности, от животни и животински отпадъци. И е добре ръчичките на детето да бъдат мити поне в продължение на 20 секунди. Сигурно ще ви се стори много елементарен този съвет, но бих искала да обърна внимание, че проучванията в света показват, че едно на всеки 3 деца не мие ръцете си след ползването на тоалетна. Още друг важен момент – ползването на моторно превозно средство и какво е подходящо да се прилага при подобни ситуации. Близо половината от децата под 5 годишна възраст, които са били загинали при катастрофа с моторно превозно средство, са били возени без колан. Смята се, че доброто фиксиране на седалката на дете, което е на възраст от 3 годишна възраст, е и по-голямо, и послагането на колан по време на транспорт на детето с автомобил или с друго превозно средство е изключително важно и намалява риска за смърт с около 70%. По отношение на домашните любимци. Домашните любимци предоставят много ползи за хората. Те ни утешават, те са наша компания. Въпреки това, някои животни могат да бъдат преносители на заболявания за хората. Кърмачетата и децата под 3 годишна възраст
е по-вероятно, отколкото повечето хора да се здобият с заболявания от животните. Това е така, защото малките деца често докосват повърхности, които могат да бъдат заразени с животински изпражнения. Малките деца заедно с това обичат да слагат ръцете си в устата. Заедно с това малките деца по-вероятно, отколкото други, са склонни да си мият ръчичките добре. Точно заради това отново обръщам внимание на това, че е много важно след игра с животни децата много внимателно да си измиват ръчичките с сапун поне 20 секунди. И още един допълнителен съвет, който е във връзка с предотвратяване на риска за интоксикация, т.е. за отравения. Много често в спешните центрове и мои пациенти се явяват с оплаквания от това, че са погълнали неизвестна таблетка, която е намерена в неизвестно флаконче, с неизвестен състав и заедно с това не се знае колко броя таблетки са били погълнати. За децата, дали се касае за таблетка или се касае за бомбонче, няма особено голямо значение. Важното е, че то е лъскаво, обикновено е оцветено в много ярки цветове и при първото попадане в устата обикновено е сладко. Точно поради тази причина е изключително важно да предпазите медикаментите, които пиете или използвате, от любопитството на децата. Много добре трябва да бъдат затворени медикаментите, които ползвате в опаковката и то в обичайната опаковка, тази с която са били купени. Опитайте се, когато избирате медикамент, който ще използвате, да изберете и опаковка, която е направена по начин, по който да се отваря трудно от деца. Добре е медикаментите да бъдат затварени в шкафове и то далече над главичката на детето, така че то да не може лесно да ги достигне. Много често носим и в чантите си различни медикаменти, както и когато имаме посещение в дома си. Нашите посетители, роднини, близки носят лекарства в чантата си, а децата, които са особено любознателни, обичат да претършуват чужите вещи и да намират интересни неща в тях. Моля, имайте го предвид и дори когато имате гости, опитвайте се вещите, които те носят, също да ги поставяте или на заключено, или на високо място. Добре е заедно с това да имате предвид, че във всеки град по-голям има определено място, което отговаря за интоксикациите, токсикологична клиника, детски спешен център, така че е добре още предварително да имате телефона на съответното звено, за да можете да се обадите при необходимост, за да се знае има ли някакви опасности, ако е погълнато лекарство определено или няма такива опасности. Ако можете заедно с това, имайте предвид колко броя от съответния медикамент, таблетки има в съответната опаковка, за да може, ако детето стигне до съответното лекарство, да имате предварителна информация колко таблетки са били погълнати. Друго много важно нещо, когато се използват медикаменти, да четете много внимателно обложките на лекарствата, когато прилагате медикаменти при децата. Заедно с това има лекарства, които даваме на децата, например вигантол на капки. Тези лекарства е добре предварително да бъдат дозирани в отделна лъжичка или на определено отделно място, а не директно в устата на детето, защото имали сме случаи, при които, например, с вигантола е паднала дозаторчето от гърлото на шишенцето и по-голяма доза от лекарството е попаднала в устичката на детето, което създава съответните неприятни моменти. Добре е заедно с това, ако има медикаменти, които са с минал срок на годност и не са необходими или пък не са необходими повече, те да бъдат или слагани много на високо или изхвърлени. Като имайте предвид, че децата също имат склонност да претършуват някои бокуци, така че е добре съответните лекарства, които изглеждат много атрактивни и са цветни, да бъдат изхвърлени в затворени опаковки, заедно с утайка от кафе или някакви котешки отпадъци, за да не са атрактивни за децата и да не посягат децата към тях. Това беше във връзка с безопасността при приложението на медикаменти. Друг важен съвет, който бих отправила към вас, е това
да се постараете да си почивате тогава, когато изпаднете в ситуация, която усещате, че губите контрол. Разбира се, че и нервите на нас, родителите, не са никога съвсем стабилни, така че в случай, когато се чувствате, че губите контрол, е добре да помолите приятел или роднина да гледат детето ви за известно време, за да можете вие да се успокоите, отново да съберете това, което е останало от вашата емоция, така че да можете да се контролирате добре тогава, когато детето изпадне в нервни състояния. Още един съвет, който бих отправил към вас, редовно да провеждате задължителните имунизации, защото те профилактират от заболявания, които могат да имат и фатален изход. И още един съвет бих отправила препоръка към вас, както и към детето, да ползвате възможно повече време, за да си почивате и да сънувате, т.е. да спите по-дълго време, за да можете да не губите контрол и да сте отпочинали и съсредоточени тогава, когато е необходимо да сте в бодро състояние. Това бяха основните неща, които исках да отправя към вас във връзка с препоръките на Световната медицинска общност за безопасност за децата при от 0 до 3 годишна възраст. Бих искала накрая да обобщя тези съвети, като отправя някои конкретни съвети във връзка с това как да обезопасите дома си. На първо място, безопасността за децата може да се осигури тогава, когато правите така, че креватчето на детето да е в безопасност. Добре е да избирате легло с решетки, като разстоянието между тези летвите на решетките са не по-големи, отколкото главичката на детето, за да няма опасност то да се замести или приклещи между решетките. Добре е в такава ситуация да избирате линии, за да проверите ширината на пространството между решетките. Заедно с това е добре, когато избирате кошара, да обърнете внимание в нея да няма ъглови летви, които да стърчат, така че да се закачи дрешка на детето по време на преобличане или на въртене на детето. Тези летви, които стърчат, е добре или да ги отрежете, или да ги разглобите. Отново обръщам внимание на това, че матрака, който е в съответната кошарка, трябва да бъде плътно прилегнал до стените на кошарата. И добре е да и обърнете внимание, че между матрака и страницата на кошарата не трябва да има повече от 2 пръста разстояние. Не е добре да използвате различни възглавници и уплътнители и одеяла, за да може размерът на матрака да пасне точно на кошарата. Когато детето ви започне да се изправя, е добре да отстраните различни по-големи и по-едри играчки от кошарката, защото децата много често ги използват като трамплин или като стъпалци, за да могат да се прехвърлят през пречките на кошарата и през горната част на кошарата. Какво друго може да направите, за да е безопасно спането на детето? Добре е да отстраните всички кабели, всички шнурове, които са близо до кошарката или близо до врата на бебето. Добре е, когато ползвате биберони или биберони за лагалки, особено когато ги слагате в устичката на детето, да не ползвате и различни синджирчета, които стигат от дрехата на детето или този биберон да се слага в устичката на детето, фиксиран за главата му посрещан шнур или друго средство. Добре е заедно с това да внимавате с приборите в кухнята, особено с ножовете, с острите предмети. Добре е в кухнята да използвате различни приспособления за заключване на чекмеджетата. Било то катинарчета или различни обезопасители, така че детето да не може лесно да отваря чекмеджетата. Заедно с това, тези прибори от кухнята, които са опасни, е добре да бъдат слагани в по-горните чекмеджета, особено тези, които се намират над главата на детето. Как можете да направите банята по-безопасна? Имайте предвид, че децата могат да се удавят и в много малко вода, така че не бива да оставяте детето си само в банята, независимо колко голямо или малко е то, както и независимо от това какво количество вода има във ваната.
никога не оставяйте детето самостоятелно или с по-голямо дете в банята, дори и за минутка. Ако трябва да отговорите на телефон или на звънеца, по-добре е да вземете детето си с вас. Винаги опитвайте температурата на водата преди да поставите детето си във ваната. Малките деца имат много нежна кожа и могат много лесно да се изгорят. Как можете да проверите дали водата е подходящо топла? На първо място, като хубаво разбъркате водата, след това можете да поставите термометър за 3 минути, който да отчете точна температура, а накрая можете да опитате и температурата на водата с помощта на лакътя си. Заедно с това е добре да пазите електрически уреди, като сешоари, доста далече от водата. Добре е да ги извадите от банята и когато не ги ползвате, те да бъдат изключени. Както и да бъдат контакта им да бъде изключен от щепсела, да бъде изключен от контакт. Как можете да осигурите безопасни играчки? Много внимателно избирайте играчките за детето, когато пазарувате. Внимавайте за етикети, на които пише, че не се препоръчват за деца до 3 годишна възраст. Внимавайте с тези от тях, които имат остри ръбове, малки части, разглобяеми ли са и имат остри върхове. Малките деца много често поставят играчките в устата си, заради това внимавайте с какви бои са боядисани играчките. Добре е на играчките да има етикет, че те са нетоксични детски играчки. Внимавайте с прането на играчката, така че самите те да не се скъсат и да не станат по-опасни за детето ви при игра. Избягвайте играчки, които са с размери по-малки от отворената устичка на детето ви. Избягвайте играчки, които са разглобяеми, така че да могат да бъдат погълнати или вдъхнати. Заедно с това, избягвайте да ползвате играчки от малките деца, т.е. избягвайте да давате на малкото си дете играчки, с които играе по-голямото ви дете. Има и друго важно нещо тогава, когато говорим за безопасност в дома, а то е стайните растения. Растенията трябва да бъдат поставени извън обсега на вашето дете, защото някои стайни растения са отровни и има такива случаи в детски градини и в домове, когато детенци е консумирало листа от растение, което се оказва, че е отровно. Ако случайно това се случи, е добре да се обадите на съответния токсикологичен център или в детския спешен център, в който можете да получите информация, доколко съответното растение е опасно. Как можете да направите стълбите безопасни? Добре е да използвате различни преносими вратички, които да слагате в началото и в края на стълбите, така че да няма опасност детето да се подхлъзне и да се търкули по стълбите. Как можете да направите безопасни прозорците? Добре е първо да държите децата далече от прозорците, за да се предотвратят паданията. Имайте предвид, че мухарниците, които се използват, за да се спира влизането на мухите и на комарите, се използва само за да предпазва от мухи и комари, но не и да пази децата от падане. Добре е, ако имате прозорци в дома, да отваряте прозорците от горната страна, а не от долната страна. Пазете найлонови турбички заедно с това и заедно с това изпуснати балони далече от малките деца. Когато бебето се поставя на нещо над земята като маса за повиване, винаги трябва с едната си ръка да го държите, така че да няма опасност то да се обърне и да падне. Това бяха основните моменти, на които исках да обърна внимание по време на днешната ни презентация. А сега ще обърна внимание на някои въпроси, които сте ни задали. Първият въпрос е на Елена Димитрова. Тя пита доколко е опасно ползването на проходилка. Скъпа Елена, благодаря за този въпрос. Аз не обърнах внимание на него по време на моята презентация и сега ще имам възможност да кажа няколко думи по този въпрос. Според някои световни организации, които са сериозни, се счита, че използването на проходилката не е особено препоръчително, защото то крие доста рискове.
Рисковите са във връзка с падането на детето, във връзка с заклещването на пръщи, във връзка с възможност за изгаряне. Счита се заедно с това, че проходилките, когато се използват редовно, могат дори да забавят стабилното сядане на детето, прохождането, ползенето. И има някои наблюдения, че ползването редовно на проходилките може да забави развитието на детето като цяло. Американската академия по педиатрия е дори по-крайна в тези си наблюдения, като тя не отправя препоръка за ползването на проходилки. Така или иначе, в нашата страна ние ползваме проходилки. Моето лично мнение е, че за определено удобство те могат да бъдат ползвани за известен период от време, но е хубаво да наблюдавате детето, докато той е в съответната проходилка. Добре е заедно с това седалката на проходилката да бъде на такова ниво, че крачетата на детето да бъдат плътно стъпили на земята, а не да бъдат на пръсти. Надявам се, че този отговор ви удовлетворява. Втори въпрос, който имаме, е от Илияна Кьосева. Трябва ли да спре нощното кърмене, след като поникнат първите зъбки на детето? Скъпа Илияна, благодаря за този въпрос. В интерес на истината, във връзка с тази тема за ранен кариес при децата и кърмене, имам написана статия в сайта Дечко.бг. До сега ще обърна внимание на няколко важни момента. А те са именно, че преди около 10 години Американската академия по педиатрия отправи съвет към родителите да преустановят кърменето в нощните часове, тогава когато изникнат първите зъбки. Няколко години обаче по-късно, след като бяха направени множество проучвания в цял свят и множество наблюдения, се оказа, че нощното кърмене не е риск по-голям, т.е. не повишава риска за кариес при децата, особено що се касае за ранния кариес. Поради тази причина и подобен съвет в момента е доста така непрепоръчителен. Това, което от гледна точка на разума аз бих така отправила към вас е да продължите кърменето си нощно време, но заедно с това да избягвате да оставяте гърдата в устата на детето за неизвестно колко време, да се опитвате след като детето се е насукало достатъчно да я отстраните от устата на детето, след което да сложите детенцето в неговата кошарка. Следващия въпрос е на Иванка Йорданова. Има ли опасност за детето, ако по време на бременност майката е пробледувала от инфекция? Скъпа Иванке, благодаря за този въпрос. Наистина, когато по време на бременност една бременна жена пребледува от определена инфекция, това не е много добре за развитието на детето, тъй като има малко по-големи рискове за увреждане на неговото здраве, но все пак се разчита на това, че майката, която боледува от съответната инфекция, също изработва имунна защита срещу съответната инфекция. Тогава, когато бременната жена е редовно проследявана, тогава, когато се правят рутинните ехография в препоръчаните от акушер-гинеколозите времеви периоди, и тогава, когато всичко се установи, че е наред по време на бременността, рисковете за раждането на дете с увреждания са сведени до минимум. Така че постарайте се да така задържите самообладание и да не се притеснявате. Най-вероятно нещата ще протичат по възможно най-добрия начин. Това бяха нещата, на които иска да се спра днес по време на нашата презентация. Надявам се, че информацията ви е била полезна. Надявам се, че тя е внесла известна доза успокоение. И се надявам, че някои от съветите, които съм отправила към вас, ще можете да ги приложите, така че детето ви да расте в една безопасна среда. За мен, както винаги, беше удоволствие да бъда пред вас и ще се радвам да се видим отново при следващата ни лекция в сайта Дечко.бг. Довиждане, до нови срещи!